Пещера избира Мис Бейли Денс. Кастингът за предстоящата надпревара ще бъде на 17 юни в хотел Домейн Пещера. Той ще е регионален, тъй като на него могат да се явят момичета от Пловдив, Асеновград, Пазарджик, Смолян и естествено от Пещера. Кандидатките за слава могат да се запишат за участие направо в хотела, като отидат на място, точно в 17 часа. Там ще е сцената, където ще се разказва приказката от 1001 нощ, но с танци. Градината и басейна ще бъдат преоблечени в арабски стил на самия конкурс. Всяка девойка ще има точно 3 минути, за да омагьоса публиката и журито. Фризьорката ще се радва на ориентал спа процедури в Домейн Пещера, козметика и още куп други дарове. С Мис Бейли Денс Пещера стартира и националното турне на палавите коремчета. Този път танцовалната надпревара ще бъде напълно различна и със сигурност ще изненада приятно почитателите на източните стъпки. Турнето ще стартира на 24 юни от Пещера и ще се насочи към морето. Финалът ще бъде във Варна на 10 август. Това лято турнето ще бъде обвързано с социални инициативи сред хората в неравностойно положение. Момичетата ще гостуват в домове за сираци и ще радват хлапетата с подаръци.